Добър вечер, уважаеми зрители! На 8 април в 18.30 вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Дентален форум събира стоматолози от цяла България в Шумен. Социалният център към методистка църква в Шумен отвори вратите си в подкрепа на украински бежанци. Пещера Бисерна на Шуменското плато отново приема туристи. Груповите посещения възможни от понеделник. Българинът занимари сериозно денталното си здраве по време на COVID-пандемията. Категорични са шуменски стоматолози. Продължава и негативната тенденция децата да не ходят на профилактични прегледи. Тези и още проблеми стоматолози и студенти от цялата страна обсъждат на двудневен форум в Шумен. Александър е студент по дентална медицина. Не пропуска възможност да се включи в различни обучения и смята, че човек трябва да учи през целия си живот. Избрал стоматологията, защото самият той като дете страдал от проблеми с зъбите. Когато най-накрая намерих решение на проблема и се почувствах така по-спокоен, да се усмихвам по-спокойно, това чувство много ми хареса и реших, че един ден искам аз да съм от другата страна и да мога да накарам някой друг човек да се усмихва спокойно. През последните 2 години хората оставиха денталното си здраве на заден план. Сега се завръщат в зъболекарските кабинети, но с сериозни осложнения. Склонни сме много да се занимарим. Аз много съжалявам, че родителите ни обръщат такова внимание на профилактиката на млечните и на постоянните зъби на децата. От години тече програма за силанизация на детските зъби, но няма необходимата активност. Все повече се увеличава предразположението към кариес и отчитат стоматолози. Причината – вредните храни и напитки, които сериозно увреждат зъбите. Денталният форум продължава и утре, а в него участват около 400 лекари и студенти. Шуменска област е на 9-то място в страната по брой трудови злополуки. Миналата година са станали 90 инцидента, като на работното си място е загинал един човек. Най-много са злополуките в производствената сфера и в строителството. През първите 3 месеца на тази година в Шуменско са регистрирани 20 инцидента, от тях 16 на работното място и 4 при отиване или връщане от работа. Община Каолиново успя да намали разходите за електрическа енергия наполовина. С режим на уличното осветление и по-икономично потребление в обществените сгради. Повече по темата вижте в репортажа на Нетка Тунева и Румен Христов. За малка община като Каолиново декемврийската фактура за 90 000 лева се оказала прекомерно висока. Затова общината предприела мерки и лампите на уличното осветление светят в определени часове. Имаме проект, който бяхме изпълнили. Свети до най-крайната точка в всяко кътче на общината, но това ни струва доста скъпо. Затова ние сме една от общините, които предприехме режим на осветлението. Светят до към 11 часа вечерта и сутринта от към 5 до 7-8, докато се разведели. В обществените сгради електрическите уреди също се ползват пестеливо. Във всяко едно училище, във всяко една детска градина, във всяко едно кместо предприехме мерки да няма разхищаване на ел енергия. Така че за сега сме от порядъка на 40-45 хиляди лева месечно. Консумираната енергия общината плаща на доставчик от последна инстанция. Затова към момента икономиите са начинът за преодоляване на кризата с високите сметки за ток. Социалният център към Евангелската методистка църква в Шумен отвори вратите си и за украински бежанци. Там хората, които бягат от войната, могат да намерят храна, подслон и подкрепа. Социален център помага на бежанци от Украйна. Една от тях е Олга, която е в Шумен от месец. Избягала от родния Черноморск заедно с двете си деца, момчета на 6 и на 11 години. Страшно. За дете е страшно. Страшно е. За децата е страшно. Тревоги постоянно. Спокойни сме тук. Много добре ни приемат. Благодарни сме за всичко, което правят за нас. Децата са щастливи, когато идват, играят. Тук има много хора от Украйна. Много очень людей с Украины. Центърът е към Евангелската методистка църква в Шумен и в него работят доброволци и двамата пастори.
Ние решихме така да започнем този център, защото видяхме, че имаше голяма нужда. И в Шумен няма такъв център, където хората могат да получават помощ, да получават храна, хигиенични продукти, където да се събират. Защото те имат нужда да бъдат заедно, да се видят и да имат подкрепа. За да осигурят всичко необходимо, са се включили дарители от България и чужбина. Помогнали се и фирми. На входа всеки новодушъл се записва и посочва какво му е нужно. Дневният център е отворен от понеделник до петък от 14 до 18 часа. Освен място за срещи, центърът предлага и подслон. Много бързо видяхме и тяхната благодарност за това, че могат да бъдат настанени, да намерят подслон, да намерят добро отношение. И това е най-малкото, което ние можем да направим. В момента в социалния център са настанени петима бежанци, сред които едно дете. Местата в сградата са общо 15. Пещера Бисерна на Шуменското плато ще бъде отворена за туристи след продължило около 2 години недопускане на групови посещения. От 11 април Природен парк Шуменско плато възобновява посещенията на пещерата. Посещенията на пещера Бисерна ще бъдат възможни в работните дни от понеделник до 15 май. Тогава започва размножителният период на прилепите, чието защитено местообитание е пещерата и според закона за биологичното разнообразие трябва да се осигури спокойствие за отглеждане на малките. Режимът на достъп се запазва. Влизането ще става само при предварително записване, като минималният брой посетители е 8 души, а максималният 12. Записването става на телефон 054 800 765 в дирекцията на Природен парк Шуменско плато. Часовете на влизане са 10, 11, 30 и 13 часа. Маршрутът вътре е дълъг около 800 метра в едната посока, а температурата в пещерата е около 10 градуса с висока влажност. Затова препоръката е за подходяща екипировка. В средата на месец май започва пролетното зацветяване на Шумен. В различни градски площи и паркове ще бъдат оформени красиви цветни фигури. Цветята се отглеждат в общинските оранжерии и са от различни видове. Това провериха Станчо Пенчев и Добромир Дочев. Ето това цвети се казва далия. Далията произхожда от Мексико и е внесена в Европа през 16 век. Цветето е едно от отглежданите в двете общински оранжери, откъдето 45 000 стръка ще бъдат засадени в града. Цветята са садени далиите и каните януар месец, началото на януар месец. А другите цветя, целозията, кълдръмчета, винка, те са сяти на 8 февруари. И на 10 март почнахме да пикирваме. През май и септември ще бъдат засадени и няколко вида храсти. Те са храсти, ценерария се казва. Ще сменим пред съда, там са изсъхнали. Там ще пресяваме. И началото на май месец. Тогава се сеят. Ние сме произвели, нашето производство, над 2000 имаме. За да увеличи производството, общинското предприятие Паркове и обредна дейност е закупило още една по-малка оранжерия. В нея ще се отглеждат 4000 стръка цветя. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева, приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на телевизия Шумен.